Точно, тегли. И раз. И бавно. Оп. И бавно. Бързо, бавно. Дишай. Така, координация. Тялото го дръжи изпънато, нали? Страничната мускулатура да работи. Тя е фиксирала. И разгъваш ръцете. Така. Разгъвай. Карай напред. Това разгъвам само един на И отпускаш таза долу. Така. От тук. Дай. И отпускаш. Дай сега двата крака едновременно и петите по таза, още. Така. Добре, и отпускаш. И едновременно сега. Искаш горе, дай таза, още. И петите към рамената, наври ги отдолу. Добре. Още таза дигни. Точно това е. Дръж и бавно отпускаш. И последно. Значи, включи и задна част бедро, хубаво петите да ги караш към таза. Горе таза и тогава избутваш петите назад. Още таза нагоре. Това е. Дай петите издърпай срещу съпротивлението на ластика. Това е. Да, защото ти с него Така, меко и напред, точно така. И карбонизирай синхрон. Пусни, дай, пусни. Пусни сега, пусни напред, пусни още един път. Да, още една серия. Дай. Взрив. Нищо. Малко тръгнах много долу. И отпускаш. Ай сега, отскок и меко. Так. И меко. Взрив. И меко. Последно. Пусти си само от минимално вдъване на колено. Да. То даже е до тук. Толкова, Да. Дай, дръж коляното горе и чистота. И коляното горе, още устрем напред да избутваш срещу ластика. Дай, хап!